в село Тетово. Ние сме в едно от деретата в това село. Тук има един много страшен тунел. Той е под земята се намира. Сега ще ви го покажем. Добре, сега ви показвам дерето. Съжалявам, че се виждам толкова бавно. Просто наоколо има коприва. По-скоро долу. Да! Снимам тунела и се качвам. А, тук е много гадно. Да. Да. Добре, доближихме тунела. Чакайте! Ей, тука! Тука май наистина коприва. Добре, явно няма да е възможно да влезем в тунела. Чай, сега ще го снимам. Готино ли изглежда? Знам, че не се вижда. Не се вижда. Чай сега. Ето. Добре, тунелът свършва ето тук. Довиждане.